смо на МБУ Чудотека. При вида на тези красиви деца, които стигнат да започнат своята програма, няма да ви отнемам много време. Просто искам аз преди малко благодарих на църквата Христо Жигдър, които толкова любезно ни посрещат и ни предоставиха тази зала с молбата после да пуснем кошници или нещо, което събират минимални дарения за църквата. Те искат също да покажат съпричастност. Много се радвам, много благодаря на колектива, който през тези години се грижи толкова добре за малките деца, така че винаги виждате с радост, идват и дори с тъга напускат. Пожелавам да растат още по-бързо, за да идват в голямото училище. На вас пожелавам да бъдете винаги толкова всеотдайни, такъв добър пример за децата си и да не забравяте, че тук сме, за да положим основите на една малка България. На добър час и бъдете благословени! Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Но, нормально, но, да, вариант, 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 но, да